Просто... Добре. Мики... Какво да се лигавим? Моля, бе, кажете какво да правим. Това ми е от... Вижте, Мишел, как може... Жигоса се! Вижте, Мишел какво ми направи? Мишел! Да. Мишел какво ми направи с нощи, Погледни. докато пих? Чакай. Искаш ли си гледаме на кърпа? Да, чакай. И погледни какво ми направи. Ох, като някаква крама мъжукоса. С въгъл, понеже я досах и тя се е въглена и ми го забие така в ръката. Така. И аз, ау! Първо помислих, че понеже бях пияна. И си казах, о, това е печатът премиум. Както всички ходят там. Защото са тъпи и се правят, да. И после разбрах, че това е от въглин и почна да ме боли. И да. Бенгалски огън. Много дълго става. Чао.